Здравейте, хора! Днес ще пробвам различни ефекти, както правя в всички видеа. Така, да започваме. Този ефект беше тъп и затова не го снимах. Извинете. Аз съм кино. Уху, какъв само филм. Watching flash and it go past. What? Wow. Кино хора гледате. Кино. Другия ефект. Аз съм на училище. Изчезнах за минутка. После се появи. Чакай да отида от тоалетна. Върнах се от тоалетната. Здравейте, господине. Какво искате днес? Какво искате? Нищо не искам. Какво да искам? Аз само стоя и чакам някой да дойде да видя как се плаща. Добре, това е направено, за да си купуваш неща, не за да чакаш хората. Чакам да дойде някой да видя как се плаща, що право се превърта, бе. Той ли? Що? Какво мога да направя? Ще ти посекна. Направо си купи нещо или няма да идваш в този магазин? Какъв ли този господин? Трябва да си тръгваме от този Макдоналдс или фулят, че не видях вратата. Да си тръгваме, айде, чао. Хел! Аз съм червен. Аз съм зелен. Аз съм кафяв. Какво е кафяв? Да видя на коя държава съм. What? Аз съм Българиан. На ефект постриж. Не е добре. Да и аз съм толкова красив. Здрасти, хамстера. Какво правиш ти? Нищо да се роти. Нищо аз седа тук и говоря с теб. Добре. Иначе, ти как ми вдигаш телефон като с хамстер? Това беше всичко от мен. Довиждане. Да ви е било забавно видео.